вечер, България! Започва последният печери. Около светското пътешествие, което днес съм ви приготвил, започва с посещение на една малка европейска държава. Ако искате да споделите с мен тази обиколка, може да го направите като кандидатствате за участие в предаването. Но да се върнем към въпроса. И днес той звучи така. Върху герба на коя държава са изобразени тиара с кръст, златен и сребърен ключ? Хайде да играем последният печели. Нека посрещнем действащия шампион в последния печели. Добромир Нейков! Здравей! Добре, добре дошъл в студиото на последния печели. Благодаря. Благодаря, добре. Готов за нови подвизи? Естествено. Хайде сега да посрещнем и днешните опоненти за победата в този епизод. Срещу теб се изправя Пламен Крумов. Здравей, Пламен, добре дошъл в студиото на последния печели. Здравейте. Аплодисменти и за следващият опонент в днешната игра. Неговото име е Любомир Василев. Здравей, Любомир, добре дошъл в студиото на последния печели. Здравейте, добре заварил. Хайде сега да вдигнем още малко шум и за четвъртият играч в днешния епизод. Неговото име е Стефан Каменски. Здравейте. Здравей, Стефан, добре дошъл в студиото на последния печели. Започваме с теб, приятелю. Какво трябва да знаем за теб? Стефан Каменски се казвам, София, 21 години, тренирам, работя, уча. Добре, а какво работиш? В нон-стоп магазин, за местник управител. Браво, чудесно. Значи имаш време и за спорт, има време и за работа. Абсолютно. Кой те провокира да дойдеш при нас? Гледах предаването ви и чух препоръки от приятели. Добре. Значи си на правилното място, Стефчо. Пожелавам ти забавна и успешно играй, да се срещнем в трети кръг. Благодаря. Любо, какво трябва да знаем за теб? Аз съм Любомир, на 21 години от София. Уча, тренирам, работя. Хобито ме да игра шах. Трети кач имахме един 29 годишен шахматист, който направи 17 победи. Така че и на теб пожелавам забавна и успешна игра и така да построиш играта си, без рокади, разбира се, че да се срещне в трети кръг. Пламене, каква е твоята история? На 41 години съм управител на туристическа агенция, семеен, с едно дете, второкласник. Да е жив и здрав, го поздравявам. Любими сфери, Пламене? История, основно. История, основно. Да. Добре. И география все пак. Щом си в туризма, защо не? Да. Добре. А икономиката има ли малко? Има. Добре. Успява. Каквото даде, ние сме. Добре. Пожелавам и на теб успешна и забавна игра и да се срещнем в трети кръг. Добри е нашият действащ шампион. Добри, каква ще бъде твоята визитка за днешните играчи? По професия съм икономист. Занимавал съм счетоводство, данъчна материя, финансов контрол. Сега съм пенсионер. И се забавляваш. Естествено. От този момент нататък започва твоя реален, истински хубав живот. Добри, пожелавам и на теб в днешната игра. Благодаря. Да се срещнем в трети кръг. По нашите правила знаете, че правото да стартира играта ще получи този от вас, който ми даде верен отговор на въпроса, който обикновено задавам в началото на предаването на нашите зрители. Днешният въпрос звучи така. Върху герба на коя държава са изобразени тиара с кръст, златен и сребърен ключ? Любо. Молдова. Грешен отговор. Не е Молдова. Втори, трети и четвърти шанс. Тиара с кръст, златен и сребърен ключ. Пламен. Англия. Не е и Англия. Трети и четвърти шанс. Добри, Стефан. Добре. Верният отговор на този въпрос е Ватикана. Златният ключ символизира ключа за рая, а сребърният за земята. А сега се налага да задавам въпроси, докато получа верен отговор. Готови ли сте? Ето го и следващия въпрос в днешната игра. През кой век хан Кубрат основава стара велика България? Пламене. Това трябва да е 7 век. Това трябва да е верен отговор и Пламен получава правото да стартира днешната игра. Ето ни вече в първи кръг, уважаеми играчи. Правото да избира днешните сфери е в ръцете на Пламен. Но я да видим какво ви е приготвил компютъра като сфери на познание за първи кръг. Партизан за бой се стяга. Миризми. Животът е сцена. И рекордите на Гинес. Пламене, какъв ще бъде твоят избор за старт на днешната игра?
Партизан за бой се стяга за 10 точки. Добър избор. Ето го и въпроса за 10 точки. Как се нарича паметникът на партизанското движение, намиращ се в Борисовата градина в София? Пламене? Братската могила. Верен отговор и първите 10 точки са в Синята банка. Паметникът е открит на 2 юни 1956 година и е дело на авторски колектив с ръководител скулптора Йордан Кръчмаров. В него са положени костите, между другото, на 17 дейци на БКП и РЕМС. Пламен е следващ избор. Сфери за колко точки? Миризми за 20 точки. Влизаме в миризмите за 20 точки. Как се нарича заболяването, при което човек губи напълно или частично обонянието си? Добри? Аромофагия. Грешен отговор. Втори, трети, четвърти шанс. Добре, ще прибера тия 20 точки. А верният отговор е... Аносмия. Може да се прояви при различни обстоятелства, включително и след боледуване от коронавирус. Но да не бъркаме аносмията с хипосмия, която е само отслабване на обонянието. Всичко отново е в ръцете на Пламен. Слушам те. Партизан за бой се стяга явно. Ще бъдат нещата за 20 точки. Добре, я да видим и този въпрос за 20 точки в Партизан за бой се стяга. В кой град е седалището на френското марионетно правителство през Втората световна война? На къде? Виши. Отговор? Виши. И той е верен. 20 точки в Синята банка отново. Ето го просто до края. В кой град е седалището на френското марионетно правителство през Втората световна война, срещу което се бори съпротивата? Верен отговор Виши. Наричан е още и вишиска Франция. Тази държава съществува под режима на маршал Филип Петен. От 1940, тогава, когато Германия окупира Северна Франция. До освобождението на съюзниците през Втората световна война. 1944. Пламене, продължаваме напред. Следващата сфера за колко точки? Партизан за бой се стяга за 40 точки. Да, върви ви в тая сфера. Ето го и въпроса за 40 точки. Срещу кой грант? Футболния партизан Белград губи финала за кеш през 1966 година. Любо. Паок. Грешен отговор. Не, Паок. Втори, трети, четвърти шанс. Срещу кой грант Партизан Белград губи? Пламене. 66-та мисля, че Интер. Не и Интер. Добри, Стефчо, всичко е в ваши ръце. 66-та Партизан Белград. Добри. Байер. Трети грешен отговор. Стефчо, всичко е в твоя ръце. Реал Мадрид. Добре дошъл в играта, верен отговор. 40 точки в червената банка. Срещата се играе на стадион Хейзъл в Брюксел. Югославският тим повежда с попадение на Велибор Басович. Обаче белия балет обръща мача след голове на Амансио и Серена, което му носи 6-та европейска титла. Стефчо, следваща сфера за колко точки? Нека са рекордите на Гинес за 20 точки. Добре, отиваме при рекордите. Ето го и въпроса за 20 точки. Срещу коя страна женският ни национален отбор записва най-голямата загуба в историята на женския хокей на лед? Любо. Канада. Канада е грешен отговор. Втори, трети, четвърти шанс. Пламене. Швеция. Не и Швеция. Грешен отговор. Трети, четвърти шанс. Добри, Стефан. Добри. Чехия. Трети грешен отговор. Стефчо, отново всичко е в твоя ръце. САЩ. Тия 20 точки влизат в моята банка. Четвърти грешен отговор. А верният отговор е... Срещу Словакия. Срещата е олимпийска квалификация за жени. Играна на 6 септември 2008 година в Лиепая. Това е в Латвия. Нашите хокейски губят с 0 на 82. Който е неподобрен рекорд. Продължаваме нататък с Стефан. Нека пага се рекордите за 10 точки. Ето ги и рекордите за 10 точки. Кой американски президент е най-популярният политик в Твитър с 130 милиона? Любо. Тръмп. Тръмп.
е грешен отговор. Втори, трети, четвърти шанс. Ето въпроса до край. Кой американски президент е най-популярният политик в Твитър с 130 милиона 272 840 последователи към 22 април? Добри. Джон Кенеди. Не е Джон Кенеди. За трети и четвърти шанс ще довърша въпроса. Това са данни към 22 април 2021 година. Пламене, Стефане, кой ли е този американски президент? Пламен. Барак Обама. Ами Барак Обама е, да. 10 точки са в Синята банка. И само за сравнение, канадската поп-звезда Джастин Бибър към тази дата е на второ място. С 114 милиона 406 хиляди и 40. Пламен е следваща сфера и за колко точки? Животът е сцена за 20. Хайде да отворим и тая сфера. 20 точки в животът е сцена. Кой е най-известният американски оперен театър, намиращ се в Ню Йорк? Добре. Метро Голдвин Майер. Оперен театър. Грешен отговор. Втори, трети, четвърти шанс. Знаете го, сигурен съм. Въпрос само за 20 точки. Добре, ще приберете 20 точки, за да ви припомня верният отговор. Метрополитен опера. Метрополитен. Продължаваме нататък. Пламене, отново всичко с ръце. Рекордите на Гинес за 40, да видим. Престрашихте се. Да. Край, ето го и топ въпрос в тази сфера. Информация за какво революционно откритие съдържа най-скъпото писмо в света, озаглавено Тайната на живота, което бе продадено на търг през 2013 година за над 6 милиона долара. Писмото, между другото, е от 7 страници и е написано от Франсис Крик през 1953 до неговия син Майкъл. Пламене. За компютър. Грешен отговор. Втори, трети, четвърти шанса. Добри. За ДНК. За ДНК. Право в десятката. 40 точки в шампионската банка. Верен отговор. Това писмо се описва революционното откритие на структурата и функцията на ДНК. На дезоксирибонуклеиновата киселина. Добри. Всичко е в твоя ръце. Следваща сфера. Да отидем на живота е сцена 10. Животът е сцена само за 10. Добре, въпросът звучи така. Герой, на кой английски поет и драматург произнася репликата? Животът е сцена, а всички ние сме актьори. Пламен. Уилям Шекспир. Верен отговор, 10 точки в Синята банка. Репликата е на Жак от Както ви харесва. Пасторална комедия на Шекспир, написана вероятно в самия край на 16 век. Преводът на Валери Петров гласи: този свят е сцена, където всички хора са актьори. Пламен, продължаваме напред. Следваща сфера и за колко точки? 40 точки, животът е сцена. Ето го и този топ въпрос. В кой италиански град се намира най-старият закрит театър в Европа? Люб. Рим. Грешен отговор. Втори, трети, четвърти шанс. Добри. Милано. Не и в Милано. Трети и четвърти шанс. Пламене. Венеция. Не и Венеция. Стефан. Нямам отговор. Добре, аз ще ти го дам. Взимам тия 40 точки. А градът се нарича Виченца. Театро Олимпико е създаден през 1585 година. И то по проект на архитекта Андреа Паладио, който умира малко след началото на строежа. Открит е с представление на Едип Цар. И по-настоящем тази сграда е в списъка на ЮНЕСКО, на Световното културно наследство. Продължаваме напред с Пламен. Миризми за 40. Добре, да видим и последния топ въпрос. Кое е насекомото с най-остро обоняние според книгата на рекордите на Гинес? Любчо. Муха.
Не е муха. Втори, трети, четвърти шанс. Всичките го знаят. Добри. Пчела. Не е пчела. Трети, четвърти шанс. Пламен и Стефан. Да ги прибирам ли тези четири точки? Добре, прибирам ги. А верният отговор е молец. Според германски изследвания от 1961, мъжкия императорски молец може да усети миризмата на женска от разстояние, забележете, 11 километра. Продължаваме напред, Пламене, отново всичко е в ръце. Към партизаните ще се насочиме да ги затвориме тези пет точки. Затваряме партизаните. Добре. Каква по националност е популярната песен Bella Ciao? Пламене. Италия. Италия? И верен отговор, още пет точки в синята банка. Първоначално тя е била протестна песен на сезонните работнички в поризовите полета в Северна Италия. Жив пример на бедността и трудовата експлоатация. Първата писмена версия е от 1906 година. След това текстът е променен от антифашистската съпротива. Пламене е отново всичко в твореце. И рекордите на Гинес, да ги затворим и тях. Добре, затваряме и тая сфера. Я не видим какво има за пет точки в рекордите на Гинес. Кой бивш кечист, известен с участието си в филма «Феята на зъбките», е актьорът с най-голяма печалба за календарната 2021 година? Пламене? Дуейн Джонсон, Скалата. Поред верен отговор и още пет точки в синята банка. През 2021 той успява да заработи 270 милиона долара, които обаче не са само от неговите филмови участия. Той има и много успешен бизнес с собствена марка напитки. Пламене, три въпроса в две сфери. Животът е сцена за пет точки. Айде, затворим и тая сфера. Животът е сцена. Любчо, тук ли си? Айде. С коя английска чуждица общо се назовава зад кулисието, т.е. помещенията в залата, които Любо? Бекстейдж. Добре дошъл в играта, верен отговор. Ето го просто до край. С коя английска чуждица общо се назовават зад кулисието, т.е. помещенията в залата, които не са част от сцена? Бекстейдж, верен отговор. Любчо, миризми. 10 точки. Добре, 10 точки миризми. Ето го и въпрос. Миризмата на кой продукт, когато се развали, наподобява тази на сяра? Пламене. Яйце. Верен отговор, 10 точки синята банка. Я да видим, какво се случва в края на първи кръг днешната игра? Начело е Пламен с 70 точки. Второ си делат двама души. Добри и Стефан. Любчо е само с 5 в неговата банка. Да, Любчо, остават още едни 5. Но дори да попадам в твоята банка, просто ще си тръгнеш с малко по-голям резултат. Но къде ще отидат точно тези 5 точки, дами и господа, ще стане ясно веднага след рекламите по БНТ, така че останете с нас. Връщаме се след секунди. Пет точки преди рекламите в сфера миризми останаха неупотребени. Да видим кой ще ги приюти. Ето го и последния въпрос за днешния първи кръг. От какво бяга дявола, според известната поговорка, Пламене? От чесън. Грешен отговор. Втори, трети, четвърти шанс. Добри. Тамян. Верен отговор. Пет точки в зелената банка. Може да бяга и от чесъра, Пламене, но в известната поговорка обикновено от тамян бяга. Така че за втори кръг продължават Пламен, Добри и Стефан. Любче, къде си изгуби? Нямаше явно в повечето сфери. Какво отнасяш къщи? Отнасям пет точки. Това е добре. Друго? Седейки по усмивката, отнасяш и хубаво настроение, надявам. Абсолютно съм съгласен. Пожелавам ти много хубава година, Любчо. Цялото време е пред теб. Само напред и нагоре. Благодаря ти, че беше при нас. Благодаря. Хубава вечер ти желая и довиждане. Довиждане. Успех. Живяното беше прекрасно. Препоръчвам на всеки един, който гледа предаването, да се опита, понеже такова преживяване до сега не съм срещал. Въпросите бяха много интересни и определено много ми хареса.
бях малко притеснен, когато влязох на снимачната площадка, но това е напълно нормално. Все пак за първи път сме там. Но в момента, в който започна да задават въпросите, това притеснение изчезва просто. Добре дошли във втори кръг. Пламен, Добри и Стефан. Играта ще отвори Пламен, защото той е с най-висок резултат. И по нашите правила, както знаете, всичките въпроси аз ще ви задавам на нашата видеостена с помощта на видеоматериали от Златния фонд на Българската национална телевизия. Пламене, готов ли си да посрещнеш сферите на познание? Актьори за децата, шлагери и по света и у нас. Пламка, как стартираме днешния вторник? Стартираме за децата 80 точки. За децата 80. Прекрасен избор. Колеги, моля видео. Аре, бе, глупак! Очите ще извади! Да дърбам ли? Не, той е Кьоров! Чака, сенсори въобще не обръща внимание. Жал, така искам да го изгъбаркаме. Сега какво ще кажа на мама? Тя ме изпрати да купя. Брашно. Брашно, олио, 300 грама маслини. Откъс, от кой детски филм видяхте? Добри. Ще опитам старалежи се раз без мугли. Но грешен опит. Втори, трети шанс. Пламен и Стефан. Добре, ще приберете 80 точки. А името на този филм е... Отмъщение. Филмът е продукция на БНТ по сценарии на Мартин Карайванов. Режисьор е Ваня Иванова. Продължаваме напред, Пламене. Следваща сфера за колко точки? За децата 50. Продължаваме пак с децата. Ето го видеото за 50. Кабината потънала надолу като асансьор. А на пръчканият човек със слушалката в ръка останал нейде горе. Изчезнали шумът на плажа и плясъкът на чайките. Станало невероятно тихо. Кабината слизала все по-надълбоко, докато най-сетне нещо звъннало в нея. Откъс от кой филм по приказка на Валери Петров видяхте? Така, май още 50 точки стремително летят към моята банка. Добре, ще ги приема. А, Добри, разстраши се. Да опитаме, деца играят вън. Опитваме, с деца играят вън. Не. Не е сполучили фокус. Грешка. Втори, трети шанс. Пламен и Стефан. Добре, няма да рискувате. Верният отговор е... Пук. Така се казва този филм. Историята е разказана от режисьора Ари Кулев и е озвучена с гласовете на любими актьори. И с 15 песни по стихове на автора. Продължаваме напред. Пламен е следващ избор. Приключваме с децата. 30 точки. Затваряме тази сфера сам. Моля видео за 30 точки. Не после събрани, не после спасени, разрадвани боди с души огрилени. Дойде тържеството на правдата свята, жетем, жетсирим напред през гората. В кой град решава да станат музиканти тези домашни животни? Пламене. Бремен. Верен отговор и 30 точки са в синята банка. Бременските музиканти. Да, да, да. И днес, между другото, една от забележителностите на град Бремен в Германия е точно бронзовата статуя, създадена от скулптора Герхард Маркс през 1951 година, изобразяваща точно героите от народната приказка, пресъздадена от братия Грим, бременските градски музиканти. Пламен, продължаваме с коя сфера сега? По света и у нас 80. Добре, отиваме с по света и у нас директно за 80. Колеги, моля видео. 26-ти конгрес на Комунистическата партия на Съветския съюз. На 27 март 1981 година залата в Москва аплодира председателят на Президиума на Върховния съвет на СССР. Добри. Леонид Брежнев. Залагаш на Леонид Брежнев? Да.
верен залог 80 точки в Зелената банка. А въпросът звучи така. Кой е председателят на президиума на Върховния съвет на СССР по времето на този конгрес? Верен отговор. Леонид Брежнев. Председател на президиума на Върховния съвет на СССР всъщност е държавен глава на Съветския съюз. Добри, продължаваме напред. В същата сфера 50 точки. Посветай у нас. Добре, посветай у нас за 50. Ето го и видеото. Подготовката за честването на неговата годишнина номер 200. Това се случва през 1970 година. Бетовен, представител на Виенската школа, е една важна фигура в преходния период между класицизма и романтизма. Човек смятан за един от най-великите композитори в историята на музиката, вдъхновител за мнозина също така. Причината за честването е, че според повечето източници се посочва негова рождена дата 16 декември 1770 в град. В кой германски град е роден Лудвиг ван Бетовен? Добре, тези 50 точки влизат. А, добре, слушам. Те опитам с Поздам. Струваше си да опиташ, но грешен опит. Втори и трети шанс. Пламене. Пробваме с един Франкфурт. Пробваш с един Франкфурт. Също един прекрасен град в Германия. Но и твоето отговор е грешен. Стефан, имаш ли решение на това? И аз ще пробвам Нюрнберг. Но не е Нюрнберг. А Бетовен, мили мой, е роден в Бон. Точната му дата на раждане е несигурна. Но се знае, че е кръстен на 17 декември 1770 година. Продължаваме напред. Добре, на къде сега? Да довършим с 30 точки в посетите у нас. Добре, затваряме и тая сфера. Ето го и видеото за 30 точки. На 5 юни 1973 година страните членки се събират в Прага. 27-та сесия на СИФ трябва да изработи комплексна програма за икономическа интеграция на страните. Министър-председателите на България, Румъния, Полша, Унгария, Чехословакия, Куба, Монголия и СССР очертават необходимите стъпки за икономически възход. Какво означава съкращението СИФ? Пламене. Съвет за икономическа взаимопомощ. 30 точки в Синята банка. Верен отговор. Пламене, останаха две недокоснати сфери. Актьори или шлагери? На къде? 80 точки шлагери. Да послушаме малко хубава музика. Да. Моля, видео. Че ме вика, че ме мани, онзи път далече, който тича край Марица, дето е запяла. Добре, какъв е твоят отговор на това видео? Ирина Чимихова. Ти залагаш на името на певицата. А въпросът, знаеш ли как звучи, добре? Песента си. За 80 точки. Изпълнение на коя певица видяхте? Верен отговор, Ирина Чимихова, 80 точки в Шампионската банка. 3-годишна мъка. Още известен и като Синьото е леч. Този хит. Този шлагер е написан специално за Ирина Шмихова от Цигуларя в оркестъра на Радио София. Панайот Бойчев. Добре, продължаваме напред с теб отново. Същата сфера на 50. Добре, да видим въпроса за 50 точки в шлагери. Колеги, моля видео. Не питай защо още грешим нашата оби са слепи лама ги вин. Така. Добри, какъв е твоето отговор на това видео? С риск за грешка, глупа сигнал. Риск за грешка. Оправдан риск. Но е грешен отговор. Втори, трети шанс. Искате ли въпрос, Пламен и Стефан?
С коя известна певица Крис Норман изпълнява оригиналът на песента «Стамбалинин»? Коя ли би могла да бъде? Добре. 50 точки. Не ги ли искате? Аз ги взимам и ще ви кажа името на тази певица. Сузи Куатро! А сега наистина чухте кавара в изпълнение на Юли Джунголска и Данчо Караджов от Сигнал. С заглавие «Пламък и дим». Оригиналната песен, между другото, има много кавари, включително и от Албано и Ромина Пауър. Продължаваме нататък с добри. В сферата 30, да завършим сфера. Шлагери. Добре, шлагери за 30. Ето го и видеото за 30 точки. Защо ли, защо ли? Защо ли да крием, че аз и ти вече това не сме ти? Че аз и ти вече сме двама различни, които се срещат съвсем, съвсем безразлични. Какво е заглавието на песента, която чухте? Пламене. А дали е така? А дали е така? Така е, 30 точки в синята банка. Верен отговор. Сега, Пламене, остана една недокосната сфера. Актьори, откъде ще я подхвалиш? Отгоре, отдолу, от средата? От средата, 50 точки. 50 точки. Ето го и видеото. Не беше бил да ме беше убил. Нищо. И ти нищо не говориш. И си го заслужавам всичкото отеглил. Ако трябва курбан за теб да стана, готова съм. Ама кой го иска, може? Да? Кой го иска? Коя актриса видяхте да говори в откъса, добри? Мария Кавърджикова. Добре сте наблюдавали. Верен отговор, 50 точки в зелената банка. Откъсът е от филма «Лист от Брулен» от 2002 година. Сценарист и режисьор е Светослав Овчаров. Добри, следващи избор в актьори. Ами айде 80 да видим. Да видим 80. Ето я и нея. Колеги, моля видео. Добър ви ден, наш скъпи НН. Най-сетне оценен, най-сетне награден. Мечтаехме, ах, да се върнем дано. При тебе нашия Сергей Есенин. Кой е този филм, в който е включено изпълнение и на Златните момичета? Те 80 точки летят към моята банка. Този филм се казва «Акатамус». Той е сниман през 1988 година, когато българската школа по художествена гимнастика е на световния връх с Златните момичета и легендарната треньорка Нешка Робева. Аплодисменти за тези прекрасни момичета. Да видим какво се случва в края на втори кръг. Нашия шампион Добри си върна лидерската позиция с 255 точки в своята банка, следвана от Пламен на второ място с 160 в неговата банка. Стефан е само с 40. Едни 30 още са в играта, Стефчино. Дори да попадна в твоята банка, просто ще си тръгнеш с по-голям резултат. Но дали Пламен ще се опита да доближи Добри или Добри ще се откъсне още малко напред с тия 30 точки, това ще стане ясно веднага след рекламите по БНТ, дами и господа. Така че останете с нас. Връщаме се след секунди. Ето ни веднага след рекламите, дами и господа. 30 точки в сфера актьори биха помогнали на Стефан да си тръгне с по-висок резултат. Но първо да видим какво ще ни предложи Златния фонд. Колеги, моля видео. Голямата му популярност дойде преди години с хитов сериал по телевизията. В същото време театралните му образи са дълбоки, сложни, завладяващи.
последният в постановката на Варненския театър Тютюн. Обича високите скорости и на сцената, и в живота. Така, Пламен, ти на какво залагаш? На Калин Врачански. Направи верният и печелив залог. 30 точки са в Синята банка. Да, въпросът звучи така. За кой популярен актьор се говори във видеото? Верен отговор Калин Врачански. Аплодисменти за него. И така, Добри и Пламен продължават към трети кръг. Стефчо, нито един път не натисна бутона във втори кръг. Какво стана? Е, тези видеа и песни сте правили мене много отдавна. Аз не съм гледал повечето, не съм и чувал. Ето, че далеч сега, по-трудно беше. Сега имаш възможност да се потопиш директно, да скочиш в златния фонд на БНТ и ще видиш колко интересни неща ще намериш там. Ние ти изпращаме с аплодисменти, Стефчо. Благодаря ти, че беше при нас. Пожелавам ти една хубава година. Сбъдвай мечти и бъди жив и здрав. И аз ви благодаря. Довиждане. Хубава лека вечер. Довиждане, Стефане. Предаването ми хареса поради това, че има много различни хора, различни възрастови граници, различни въпроси и винаги може да се научи нещо допълнително. Е, уважаеми играчи, Пламен и Добромир, добре дошли в трети кръг. По нашите правила всичко е в ръцете на Пламен в момента, защото той е спорен с резултат и ще избира сфери както за себе си, така и за своя опонент. 190 на 255. Почти никаква е разликата във вашите банки, така че абсолютно всичко е възможно. Пламене, ако имаш, дето се казва, късмет и да правиш стратегически добър избор, шансовете ти да останеш последен в днешната игра никак не са малко. Нека да ти представя преди това обаче и нашите сфери на познания за трети кръг. Острови. Ниско и високо. Награди. Графове и графини. Петър и Рози. Така, Пламене, какво взимаш за себе си и какво би дал на Добри? На Добри ще му дам Рози, за себе си ще взема Петър, че трябва някога да се казвам Петър, а не Пламен. Аха, нека ще има някаква история тук в този избор. Добре, Добри, обичаш ли да влизаш в градината? Разбира се, щом е добре подредени. Добре, да видим първо обаче какво предлага компютъра в тази сфера Петър на Пламен. Пламка, сега сме само аз, ти и минутката. Машината не играе. Твоята първа минутка в сфера Петър започва сега. Как продължава скоро поговорката? Петър плет плете. През три пръта преплите. Верен отговор. Между 1997 и 2002 президент на България е Пет Стоянов. Верен отговор. Система от упражнения, изпълнявани от последователите на Петър Дънов. Паса. Един от българските учени, работили за Аполо на НАСА, е Петър. Опасно. Легендарният член на бандараците и штурците е Петър. Пас. Петър Киров е двукратен олимпийски шампион в кой спорт? Дигане тежест. Грешка. Борба, класическа борба. Кит и маневри на петия етаж са филми на режисьора Петър Василев. Пас. Трябва ми фамилия. Пас ли си? Пас. Добре, в превод името Петър означава? Камък. Правилен отговор. Първоначално апостол Петър живее в Капернаум, на брега на Галилейско езеро и по професия е... Твоята минутка приключи. Е рибар. Това беше деветия въпрос и десетия звучи така. Конгрес на коя организация се провежда между 28 и 30 юни 1903 година в местността Петрова Нива? ВМРО. ВМРО. Вътрешната Македоно-Одринска революционна организация. Имаме 4 паса, които отиват при Добри. Готов ли си, Добри? Система от упражнения, изпълнявани от последователите на Петър Дънов. Паневритмия. Грешка. Паневритмия. Един от българските учени, работили за Аполо на НАСА, Петър. Петър Петров. Легендарен член на група Бандараците и Штурците. Петър Цанков. Петър Цанков е верен отговор. Кит и маневри на петия етаж са филми на режисьора Петър Василев. Милевин. Правилен отговор. Милевин. Добри, готов ли си да тръгваме за градината? Набираме рози. Ако искаш, слагай ръкавици, защото розите са будливи, нали знаеш? Да, както някакво хубаво нещо буде. Добри, твоята първа минутка в сфера рози започва
Сега, Милион Алех Рос, известна песен на руската певица. А, Пугачова. Верен отговор. Конкурса за красота царица Роза се организира къде? Град Казанлък. Правилен отговор. Розата е събирателно наименование на представители от кой вид? Рози. Грешка. Шипкови. Комунистическата партия на Германия, основана от Карл Липнехт и Роза. Роза Люксембург. Верен отговор. Маслодайна роза Дамасцена е наричана още розата на... Пас. В Обичам те до тук ФСБ пеят за розата на... Витовете. Грешка. Розата на Сатофара. Драгомир Асенов пише прочутата пиеса Рози за доктор. Доктор Шомов. Верен отговор. Песента от 1994 година Дива роза е на кой дует? Дони и Мунчил. Верен отговор. Ролята на младата Роуз Бюкейтер от филма Титаник се изпълнява от кой? Кейт Уинслет. Верен отговор. Известният вокалист на групата Guns N' Roses се казва? Пас. Пас. Добре. Два паса отиват при Пламен. Готов ли си? Да. Как се казва известният вокалист на групата Guns N' Roses? Аксел Роуз. Аксел Роуз ти носи 10 точки. Маслодайната роза Дамасцена е наричана още розата на... Не знам. Розата на Кастилия. 10 точки само обратно в синята банка. И отново всичко е в ръцете на Пламен за вторите спринтове. Аз ще взема награди. Добре. Пък на Добромир ще дадеме, примерно, графове и графини. Ми добре. Да играем. Да видим дали ще те възнагради този избор. Твоята втора минутка в награди започва... Сега, стиховете, но стига ми тая награда, да каже нявга народа, умря сюрмах за правда и за свобода сана. Христо Ботев. Ботев, верен отговор. Наградата Сахаров се присъжда от коя институция? Паса. Най-високото държавно отличие в Република България е орден? Орден Стара планина, първа степен. Верен отговор. Международна награда Лауреус се връчва за постижение в коя област? Паса. Наградата на президента на Република България за млад изследовател в информатиката носи името? Джонатан Асов. Верен отговор. Антинаграда, с която се отличават най-лошите постижения в киното, е златна. Златна малинка. Малинката е верен отговор. Български писател получил европейска награда за литература през 2021 година. Пас. Италианските музикални награди се връчват на престижния фестивал в кой град? Сан Рем. Верен отговор. Наградите ИКАР се връчват от кой съюз? Българските артисти. Верен отговор. Баскетболистът Александър Везенков. Два пъти определен за най-добър играч сезона. Но кое първенство? Гръцкото. Гръцкото, за жалост, след бипа. Верен отговор. Останаха три паса за добри. Готов ли си? Да. Наградата Сахаров се присъжда от коя институция? Световният съвет за мир. Грешка. Европейския парламент. Парламент. Международната награда Лауреус се връчва за постижение в коя област? В областта на спорта. Спорт. Български писател получил европейска награда за литература през 2021 година. Аплодисменти за него. Захари. Георги Бърдаров. Така, добри. 220 на 225. Почти сте равни, а ти предстои втори спринт. Да отворим сферата графове и графини. Твоята втора минутка в сфера графове и графини започва сега. Коя друга благородническа титла съответства на немската титла графиня? Принцес. Грешка. Контеса. Името на български поп-изпълнител с псевдоним графа? Влади Ямпов. Верен отговор. Първото име на руският държавник граф Игнатиев. Николай. Верен отговор. Графиня Дю Монсоро е героиня от едноименния роман на... Пас. Филм на Петър Поп Златев от 1989 година с Катя Паскалева и Искофинци. Графинята. Грешен отговор. Казва се Аз графинята. Истинското име на граф Монте Кристо е... Пас. Съпруга на коя тенис легенда е Штефи Граф? Пас. Най-голямото историческо графство в Англия? Пас. Пас. Добре, ще го дам на Пламен. Девети и десети въпрос звучат така. Личният секретар на цар Фердинанд, автор на български дневници, е граф Робер Дю Бурбулон. И последния въпрос. Една от най-силните роли на Мими Балканска е в оперетата Графиня Марица и тя е написана от Имре Калман. Четири паса. Пламен е готов?
Графиня Дю Монсоро е героиня от едноименния роман на кой? Не. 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 На Александра Дюма, баща. Истинското име на граф Монте-Кристо е? Не, не, няма. Едмон Дантес. Съпруга на коя тенис легенда е, Штефи граф? Андре Агаси. Андре Агаси ти носи 10 точки верен отговор. И най-голямото историческо графство в Англия е? Добре, забравих го, както и да. Йоркшир се казва. Само 10 точки врата в твоята банка. Пламене, 210 на 225. Само 15 точки разлика преди вашите финални спринтове. Сега е момент. Последен избор. Ниско и високо за мене, за Добри острови. Код дадат. Добре, искаш да пратиш Добри на остров някакъв. Ма, никак няма да му е лош, а? Като Хемингуей ще си живееш на някой остров там до морето. Няма да е лош. Да видим обаче дали Пламен ще остане на ниското или ще се качи на високото. Пламка, твоята последна минутка в днешната игра в сфера ниско-високо започва сега. Високо е песен на българската рок-група. ФСБ. Верен отговор. Репликата «Да се снишим, другари, докато бурята премине» е на... Паса. Най-ниският женски певчески глас се нарича... Пас. На кой континент се намира най-ниската точка на сушата, открита под ледника Денман? Антарктида. Верен отговор. С рекордните 231 см височина в историята на NBA може да се похвалят двама играчи. Суданец и... Китаец. Грешка. И румънец. Други. С появата си във филма «Отделни маси» само за около 15 минути. Оскар за най-добър актьор в главна роля печели. Знаеш ли кой? Не, паса. Идиом за ненужно тесни ограничения с цел уеднаквяване на несравними неща. Паса. Според Световният индекс за социален прогрес, държавата с най-нисък стандарт на живот за 22 година е? Вероятно е. Пас. Пас. Да, паса. Не, ще кажем коя е. Защото след бипа няма как да кажеш пас. Става дума за Южен Судан. Деветия въпрос звучи така. Най-високият връх на Земята извън Азия се намира в континента Южна Америка. И става дума за връх Аконкагуа в Андите. И последният въпрос в твоята сфера. Състояние, характеризиращо се с прекомерен растеж и височина, значително над обичайната. Нарича се гигантизъм. Имаме 4 паса. Добри, готов? Да. Репликата «Да се снишим, другари, докато бурята премине» е на... Тодор Живков. Верен отговор. Най-ниският женски глас се нарича... Алт. Алт е верен отговор. С появата си във филма «Отделни маси» само за около 15 минути, Оскар за най-добър актьор в главна роля печели, казва се Дейвид Нивън. И последния пасуван въпрос. Идиом за ненужно тесни ограничения с цел уеднаквяване на несравними неща. Нарича се прокрустово ложе. Добри, с 5 точки си преднина, предстои ти цяла минутка финален спринт. Готов ли си? Готов. Твоята последна минутка в днешната игра, Добри, в сфера острови започва. Сега, приятелят на попадналият на самотен остров Робинзон Крузо се казва... Даниел... Не, Даниел, грешка. Пардон. Петкане. Петкан. Името на концлагер съществувал на територията на българския Дунавски остров Персин. Белене. Верен отговор. Робърт Луис Стивенсън е автор на романа «Островът на...» Съкровища. Верен отговор. Част от кое кралство е най-големият остров в света? Гренландия. Дания. Верен отговор. Антологията на острова на блаженните е дело на... Аз. Ираклион е административен център на кой остров? Крит. Верен отговор. Ендокринните клетки на панкреаса са в зони, наричани на какви острови по името на учения? Пас. Групата на Искрен Пецов, изпълняваща песента на самотен остров, се казва? Латино партизани. Верен отговор. Островът в Индийския океан, на когото е кръстен анимационен филм от 2005 година. Твоята минутка приключи. Да. Става дума за остров Мадагаскар. И десетия въпрос звучи така. Игралният филм на Камен Калев «Островът» с Летисия Каста е копродукция на България и Швеция. Два пасувани въпрос. 170 на 265. Можем да поздравим Добри с поредната му втора победа.
Но преди това да видим тези пасове, как ще се справи Пламен с тях. Антологията на Островът на блаженните е дело на Пенчо Славейков. И този прекрасен въпрос. Ендокринните клетки на панкреаса са в зони, наречени на какви острови по името на учения? Те са Ливингстън, Едмунсен, нещо такова. Не, беше за... става дума за Лангерхансовите острови. Ах, каква игра! Добре, честита втора победа. Пламене, няма те питам каква оценка си славяш на днешната игра, защото от мен получаваш един отличен, ама абсолютен отличен. Благодаря. И да ти напомня, че трябва да почерпиш. Задължително. Защото ти си финалист. Както казвам, не веднъж, всеки играч в трети кръг вече е победител, така че изпращаме те с аплодисменти. Аз ти благодаря, че беше при нас. Пожелавам ти една прекрасна година. Винаги любимите хора да са около теб и сбъдвай мечти. Благодаря. Довиждане, Пламен. Всичко хубаво. Бях на влизане, в момента в който вече започна играта, всичко беше перфектно, нямаше никакви проблеми. Състезанието ми харесва с цялостната обстановка, с всички клипове, които са вътре, с Орлин Горанов като водещ, който ми е много на сърце. Категорично го препоръчвам на всичките си приятели и познати да се запишат и да го изживеят това. Е, добре, честита втора победа! Благодаря. Днес как беше? И в стендбай, във форма. Във форма? Да. Чудесно. Оценката е повече добра. Всъщност, не е важна оценката. Важното е, че ти отново остана последен в днешната игра. И следващият епизод отново Зелената банка ще очаква. За да продължим напред. Късметлиска. Да видим докъде ще ме отведеш. А сега събери любимите хора и време е за празненства. Това беше всичко от нас за тази вечер, дами и господа. Останете с програмата на БНТ и по света и у нас. Аз съм Олег Горанов и ви пожелавам хубава и приятна вечер.